Аллах знае всичко, своето знание. Когато се развеждате с жени и те са изпълнили определения им период на изчакване, тогава или ги задържайте с доброта, или ги пуснете с удоволствие. Не ги задържайте на сила в тяхна вреда, заради прекомерно отношение. Който прави това, само ще си навреди. Не приемайте знаменията на Аллах за шега. Помнете благодатта, която Аллах ви е дал, и книгата, която е ниспослал за напътствие, и мъдростта в нея. Бойте се от Аллах и знайте, че Той е всезнаещ. Няма друг Бог освен Него. Той е живият, поддържащият всяко нещо. Той не дреме, нито спи. Негово е всичко на небесата и на земята. Кой може да се застъпи пред Него, освен с Неговото позволение? Той знае какво е пред тях и какво е зад тях. Те не могат да разберат нищо от Неговото знание, освен това, което Той пожелае. На тази страница ще намериш кратки хадиси, които ще докоснат сърцето ти. Следвай, сподели, вземи в сърцето си.